човечеството не иска да си научи урока. Това е самата истина. И какво? Продължаваме да си хапваме мръвки. Да си хапваме. Не искам никого да направя вегетарианец, но аз знам, че природата и кака карма ще направи абсолютно всичките, защото виждам бъдещето, дали 150 или 200 години, нито едно хищно животно няма да стане и нито един хищник в човешкия образ. На Земята няма. Те не могат да съществуват вече, защото месото дава ниска вибрация. Такава ниска, че няма начин месояците да не ги хване хубавия коронавирус. Макар че той не е създаден за бялата раса. Какво го е създало? И ако човек се казва, че е бял външно, той трябва да бъде и чист бял вътрешно. Чисто бял и вътрешно и външно. И заради това, той е създаден от колективната, световната миазма на ненавист, омраза, на противоречия, на ежбите, на непрекъснато ти противопоставяне, и най-вече на алчността, завистта, всички смъртни грехове, дето си могат да ви дойдат, но на похотливостта, на извращенията, които са. И сега искат да ни кажат, че това е нормално. Не е нормално. И в крайна сметка, само на две основни неща. Егоизъм, пълен егоизъм и неблагодарност на човечеството. Как, къде е създаден, не ни интересува. Интересува ни защо е създаден. Ами да си променим мисленето. Най-сетне да има нещо, което да подплаши човечеството. И сигурно ще стане същото, както детето ми каза. Ами човечеството почва да мисли. Дойде коронавируса, така ще бъде винаги. Няма да бъде винаги. Ние трябва да променим съзнанието си. Това е за нишето съзнание, коронавируса създаде. Да, за съществата в човешки облик, но за нишето съзнание. Той не е обикновена болест и нито ще помогнат на хората ваксините, серумите, инжекции разни. Нито маските, може да си сложи маски на устата, на носа, на ушите и на всички отвори по тялото, където се сетите. Сложете си маски, да видим дали ще ви спасят. Няма, не може да ви спасят. Не маската, а съзнанието. Казва само, например, не веднъж, моят приятел лежи 40 градуса температура, грип, такъв. Аз слизам от планината. Голяма беда. Чашата до него. Пил чай. Вика, стой на вратата, не влизай, съкън, ще те хване. Мене ли? Ти ли пил тази чаша? От коя страна пи? От тая. От деца сме приятели. Обръщаме от неговата страна, чая до половината. Изпя. Викам, изпих 10-15 милиарда или милиона, викам, от хубавите вируси, които викам, от тия бацили, нали, които са опасни микроби. Ще видиш утре, като дода, има ли ми нещо? Не. Ага. Значи, от нас си зависи и здравето. И така. Тук ще спомена, значи той не е болест, която е дадена на физическото тяло, е последното. Тоест, казва се, диагнозата му слагам спиритично, психично, тогава физиологично и анатомично заболяване. Спиритично значи духовно. Вече започва духа да ни се поврежда. От грубия материализъм, егоизъм и неблагодарност. Небето прави някакви опити. Непрекъснато изпраща хора, изпраща адепти, изпраща апостоли, изпраща духовни наставници, треньори, инструктори. Тук пълно е свети. Значи на всеки един от 10 милиарда на Земята има по минимум по 4 наставника отгоре. Значи 40 милиарда са дошли. А има поне 200-300 милиона, които имат по 10 наставника. Пак стават милиарди отгоре същества, които светят и които са тук. Нощно време гледам как свети аурата на планетата. Ами ще свети, защото те с такава мощна енергия идват тук и с такава светлина. И се опитват, ама ние сме в... Знаете ли, ние сме, както казвам в моята книга Пет алмази неози, в черупковото съзнание. Ние сме в един костелив орък вътре в черупката. И толкова е костелив, че не може да се разпука, да излезе стъкчето. А от едно малко жълъче, толкова, или от едно орехче,
израства огромният дъб, който може 2000 години да бъде жив. От това е. Нашето съзнание е същото. Ние растем със всеки изминат ден. Така, тук ме е мястото да спомена и още нещо. Понеже коронавируса се разпространява и надали сведенията са верни, особено за Китай, където отива по света, а няма начин да е обхване света. За да може чисто и просто да събуди човешкото съзнание. Искам нещо да ви кажа. Избил съм много животни, птици и риби. Изповед правя. Обаче, духовното съвършенство на човека започва тогава, когато той започне да вижда равенството на всички живи същества. От боболечката до слона и до човека. Всички имат право на живот. Затова сега и мравка гледам да не убия, и муха. Сега веднъж чумата слиза командировка на земята и Архангел Михаил е дежурен по КПП. И вика, къде ма? И тя вика, слушай, Господ ме плати да взема от еди кой си град 20 000 души, да ги приберат, 20 000 човек. И той вика, бе, колко е този град? 1 милион. На 1 милион 20 000 няма да пролечи. Влизай. Давай и виза. Влиза. Тръгва си след една седмица и Михаил вика, слушай, колежки, свърши ли работата на Господа, какво стана? Да, заминаха си 200 000 и си прибират. Ма ти нормално ли си, бе? Аз те послах за 20 000, 200 000. Моите души бяха 20 000. 180 000 умряха от страх. Това е сега за коронавирус. Можете да бъдете абсолютно убедени в това. Страх. Ма ти не се плаши. Ти почисти тялото, душата си, най-вече да чистиш себе си вътре. Нещата, станеш един чист, почтен, нормален човек. Съвестен. Защото, това, ще кажа още един постулат. Загубиш ли богатство, загубиш ли имане, малко си загубил. Загубиш ли приятелство, много си загубил. Загубиш ли съвест, всичко си загубил. Знаете ли, че не напразно е казано коронавирус, короната е най-висшето нещо, значи тя е определена за човека. Тук има орден, медал, има пръстен, човек може да се накичи, нали? Става въпрос, но короната на главата. Значи се вижда, кое е главата на земята, най-висшето съзнание? Човешкото. Най-висшата разумност е човек. Следователно, коронавируса, още самото име показва, че е създаден за човека. Къде удря? Значи удря белия дроб. Белият дроб е дишането. За дишането отговарят ангелите на правосъдието, на справедливостта и на равновесието. Херовимите. Значи серафимите отговарят да мислим за ментала, за главата. Астрала са гърдите, иначе е човешкото тяло материалното, което е. И заради това симптомите на новото грипче са като бронхопневмония и зачатъци на туберкулоза. Аз съм го казвал този случай, го имам някъде написано, онова момченце, дето се свиваше във влака, боляха го гърдите, но като спомена името на Петър Дънов, казвам, ще му направя подарък, казах на Силвина. И го оздравиха, разбира се, за 10 минути, но му казах, викам, виж моето момче, правя ти този подарък, но ти си нещо си сбъркал, за да те болят така белия дроб и гърдите. Я разкажи. И то каза, ходя на курсове по богословие, обаче викам, ти ненавиждаш някой, много мразиш. Това е много силна омраза. Силната омраза, силната ненавист ни бие в дишането. Който има поведено дишане, за да знае, че или в предишен живот, или сега, или се някога е излъчвал абсолютен негатив към някого, много дълго време е мразил или ненавиждал някого. И му се е гневял. Това е гнева. И той вика, много мразя черните, негрите и циганите. И вика, аз ако ще се оженя, нали,
ще имам жена и дете и евентуално, ако имам, гледай, мисълта му за бъдещето, дъщеря и тя се ожени за него, трябва да го убия. Ма как така ще го убиеш? Нали? Това е любимия. Тя иска да челен, жълт, оранжев, пембян, какъв иска. Син, ако иска, едно време имало синя раса, сега няма. Ама не. Затова те болят гърдите. Смени си мисленето. Щом е човек, той заслужава да му излъчваме добронамерност и доброжелателство или поне да сме неутрални, за да си запазим добре дишането. Иначе не. Иначе точно там отиват и ни удрят. Защото преди това почнаха да ни удрят къде? В храносмилателната система. Ама ние не се сещаме. Първото грехопадение не е, че кака Ева хапна от ябълката и даде на Адамчо и той хапна и викат, голямото грехопадение. Няма такива работи. Грехопадението почва, когато Евите и Адамовците започнаха да се хранят с месо, когато започна ледниковия период и растителната храна си замина почти цялата. И те се научиха тогава да се хранят с месо. И от тогава човечеството се храни с месо, иначе на него не му е дадено месото. И избива животните. Животните, растенията и минералите, от които копаят полезните изкопаеми. Това прави равновесието, екоравновесието на планета. И понеже го нарушаваме, има цунами, има вулкани, има пожари, има хубави земетресения и прекрасни епидемии, чуми. Всичко е точно. Всичко е чудесно. Всичко е наред. Всичко е съвършено. Казвам го аз и пак казвам. Се подпише и с сърцето и с краката ще се подпише. Така. Човечеството дойде лудата крава, тръгна от Англия. Или не знам там откъде. След това дойде чума по птиците. Птичия грип. След това не знам. Чумата по дребния рогат добитък. Още преди 7, 8 или 10 години съм ги казвал всички тия работи, че ще дойдат, че ще минат и сега пак казвам. Още веднъж. Ще дойде рибения мор. Рибата, нито едно нещо извадено от морето и от океана няма да става за яден. Да. Ние, защото продължаваме, виждаме тия неща. Първата чума беше в растителното царство. И аз ще ви кажа. Пример. Всичко е примери, всичко е факти. Брястовете преди 50-60 години започнаха да си заминават. Бряста е изключително чувствително прекрасно дърво. И понеже е прекрасно и с висока чувствителност дърво, то първо напусна, това беше чумата по брястовете, чумата по растителността. Само след 10, 15, 20 години сега заминават всички иглолистни дървета, които са с игли, ще заминат от тази планета и дечицата ще ги гледат само на картинка. Не могат да смогнат да ги отсичат така бързо, боровете изсъхват. Ами защо? А нали белия бор го наричат лечителя на гората и на човека? Неговата смола, 10 зрънца, колкото грахови зрънца или по-малки, 10 дена, ако ги пиеш, си почистят идеално бобреците. Освен това, ти намаляват и захарта. Но това го знаят билкарите, знаят го посветените. Значи, растителното царство, чумите сега ще започнат да продължават и много от растителните видове ще изчезнат завинаги, но ще се появят нови, защото щем не щем, ще останем само тези с висшето съзнание. Сега за сега нисшето съзнание прави всичките некомфортности, неблагоприятности, всичките епидемии и чуми.